Здравейте! Въпросът ми днес е в какво да инвестираме парите си, в ново строителство или в кооперация, имот, която е примерно на 30, 40 или 50 години. Има няколко неща, които е хубаво да съобразите преди да инвестирате. Първото е за ново строителство. Плюсовете са, че в сградата ще живеят сравнително млади хора, които вероятно ще са на възраст около вашата. И ще може да започнете от начало, както се казва, да имате нови приятелства, нови запознанства и да живеете в някаква по-приятна среда. Освен това, няма да имате подготовка за извършване на основен ремонт. Какво имам предвид? Имам предвид за разглавяне на мебели стари, изнасяне, миризма на старо жилище, кофти съседи, кофти локация. Когато се правят ремонти, много често трябва да се поръчват контейнери за отпадъци, те няма къде да се сложат, винаги има хора, където им пречат. При новото строителство няма такива неудобства. Няма хора, които да живеят все още в кооперациите и да мърморят, че им се блъска, им се тропа, им се цапа. Обикновено изпълнителите оставят контейнери за отпадъци, докато хората успеят да си завършат апартаментите и се нанесат. Нямате такива ангажименти. Може дори да обиколите, да разгледате другите апартаменти какво правят, да се запознаете с новите съседи и така. Общо взето, ако ви харесва имота, който сте си избрали, локацията си е супер за напред. Старото строителство, за мен най-голямото неудобство е, че хората, които ще живеят, ще ви бъдат съседи, вероятно ще са първите единствени собственици и тогава, ако има конфликтни хора между тях, е много трудно. Това няма как да го знаете. Обикновено брокерите го скриват това нещо. Трябва някакси да разберете тайничко какви са проблемите в хода, какво се случва и защо апартамента се продава. Много често това е... причините са много, но по-голям процент от продажбите са заради конфликти. Второ, за да извършите такъв ремонт, основен трябва да имате допълнителни дейности, като, пак казвам, контейнер, почистване, трябва да се съобразявате с часовете за почивка и отдих, почивни работни дни. Така че много неща трябва да се съобразят преди да решите какво да купите и разбира се каква ви е целта, дали да живеете или да инвестирате. Но според мен тези стъпки са важни човек да ги помисли преди да инвестира средства и време. Чао!